Здравейте, казвам се Лиляна Борисова. От град Пазарджик съм. Завърших средното си образование в Пазарджик, след което продължих с медицински лаборант в град София. Завърших тази степен и в момента работя в родното си село Пазарджишко. Там съм акушерка. Работя предимно с ромски майки и се грижим за ромското здравеопазване, заедно с личния лекар в селото. В същото време карам и бакалавърска степен в Нов български университет, специалност логопедия. Това, което искам да направя за бъдеще, е да си открия частен кабинет, който ще бъде полезна за всички, които имат нужда от услугите, които ще предлага кабинета. Най-вече ромите, които могат да които могат да се чувстват напълно спокойни, понеже ще ги обслужва логопед от ромски произход.